Казах му, че го обичам над носилка. Защо? Защото го обичаш. Да, вероятно. Но защо по този начин? Хюс, трябва да ти кажа нещо. Боже, не. Сега ли? Добре да е, да. Казах задник пред Пру и тя я повтори няколко пъти. Добре, признавам. Вината е моя, научих дъщеря ти на лоша първа дума. Извинявай. Не е за това. А заради лайняно ли е? Казах и го 6 пъти. Странно е, но я размива. Добре, Хюс. Не знам защо я забавя. Спри за малко. Аз съм... Какво? Трябва ми специалист по разрешаването на конфликти за програмата. Неплатена позиция, затова не мога да намеря човек. Но, мисля, че ти си подходяща за позицията, защото си добра, мила, много умна и приятна за компания. Хората ти се доверяват лесно, въпреки че учиш бебетата да псуват. Искаш да съм част от програмата? Да, искам да си част от нея. Да. Да. Разбира се, обичам те, защото правиш това. Бос, Какво ти става? не, влезе ми нещо в ухото.